Страхувах се от смъртта. Винаги съм се страхувал от смъртта, откакто се познавам. Имах своите страхове. И така си мислех, как може да каже, а да умра е печалба? Как може да каже това? Не можех да го разбера. Но си казах, звучи много добре. За мен да живея е Христос, а да умра е печалба. Но не защото страдам и затова искам да умра. Не. Акцентът тук не е върху умирането. Акцентът е на живота. Да живее е Христос. Защото когато мъчениците ще умрат, или когато са умирали в миналото, това не е толкова голямо нещо, колкото да живееш за Христос по време на страданието. Ето защо да живееш е по-силно от това да умреш. Аз не искам да умра. Не непременно заради смъртта, въпреки че изобщо не я харесвам. Но за мен искам да бъда безкористен. За мен да живея е да служа на Христос, каквото и да струва. Както казах, имаме двама врагове или две задачи. Единият враг е в нас и трябва да го унищожим. И колкото повече го разпъваме, толкова по-ефективни ще бъдем в работата си да спасяваме другите хора. За мен да живее е Христос. И нищо не може да отнеме този живот от мен. Нищо не може да ме отдели от Него, защото сега съм свързан с Бог в Христос. Римляни 8, 38-39. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ.